Как щеше да постъпиш другояче? Ето го телефончето, Атинка да говори. Ей, татенци. Ало. Ати, ало. Ейде. Ало. Защо дойдохме тук? Ейде, тятенька. Ало. Виждаш ли онзи мъж? Ало, ало. Къде е Ати? Ало. Дзърррр. Ало. Ати, здравей, здравей. 5 години. Как си ти? Боже, голям хубавец беше. Как си? Звъни ми, мамице. Чакам ти да ми звъннеш. Звъни на мама. Хайде. Ало, ало. Звъни на мама. Ало. Ало. Дядо ти естествено Айде, маничка любов. Ние решихме да избягаме. Ало. Няма да иска сега. Полицията ни хвана още в съседния град. Когато иска тогава. Темперачето ми видя сега. Хайде. Но това Ми беше... кажеш ли ало, маменци? Кой търсите? Атинка ли? Ало. Атинка. Тук ли? Да го погледам. Ати. Ало. Ати. Опитвам се да си представя какъв ми бил живота. Дай го. Ало. Дай телефончето. Ало. Хей, Данец. Кажи ало сега. Ейте. Хайде. Ало. Ати ли търсите? Ало. Атинка. Знаеш, че обичам баща ти. Не е понякога. Важно е, чуй ме. Обичам го. Той